Милото ми детенце, айде. Тук много братя Аргирови станаха. Като за последно. Едно, две, три, и... Времето бързо бяга, новият се ден след ден. Топлия вятър от вчера става по-студен. Но с една надежда се събуждаме все пак. Друго не ни остава и отново търсим бяг. Този ден, който вече е останал там назад, някакво друго време има празничен свят. Но срещу вятъра върви на някъде. Какво загубихме, какво очакваме? и може би сега Разбираме, Че в един живот това си ти любов. като е да се върне, нека да замълчи. Спомените събрани трябва да подреди. всеки със своя спомен, своя път да продължи. Всичко събрано заедно ще как да раздели. Топлият от вчера днес е много по-студен. Нямахме много време, за да го разберем. Но срещу вятъра вървим на някъде. Какво загубихме, какво очакваме? И може би сега Разбираме, Че в един живот това си ти любов. мили хора, честит празник още един път! Благодарим ви от сърце, че бяхме заедно! До нови срещи! А до тогава не забравяйте, че ви нося тук! Братя Аргирови! Тони Димитрова! Драго Драганов! Но срещу вятъра вървим на някъде. Какво загубихме, какво очакваме? И може би сега Разбираме, Че в един живот това си ти любов. Но срещу вятъра на някъде. някъде Какво очакваме? и може би сега разбираме, Че в един живот това си ти любов. и може би сега Разбираме, че в един живот това си ти любов. Честит празник! Запазете го в сърцата си. Бъдете здрави и много щастливи! Не забравяйте, че от днес до 29-ти всеки ден на тази сцена ви очакват празнични спектакли и концерти. А кулминацията, разбира се, ще бъде на 31 декември, когато ще посрещнете новата година в компанията на Мило! От нас